Интересен случай имахме и с пациент след смяна на раменна става, след операция. Ортопедите му бяха казали, че той няма да може да си повдига ръката повече от 90 градуса, но благодарение на желанието и силната воля, която имаше този пациент да се възстанови, той възвърна почти на 100% обема си на движение и така изненада своя приятел ортопед, всъщност, който го беше оперирал. Друг интересен случай, имахме колездач, който беше счупил лакъта си по време на състезание, паднал от колелото. Следващото състезание предстоеше след около месец и той съответно реши да се състезава с шина на лакъта, с счупена ръка буквално. След това се върна естествено за рехабилитация, направихме нужното от към мануална терапия, упражнения и съответно го възстановихме на 100%, но това показва волята на един спортист. Интересна ситуация беше и с едно момиче, което беше претърпяло операция на коляното, бяха оперирани предни кръстни връзки. До този момент тя не беше спортувала почти нищо през живота си. Вследствие на работата, която приложихме с нея от към мануална терапия и на по-късен етап влизането й в залата, я мотивира тя да започне да спортува и в момента тя доста упорито, доста често ходи на фитнес, което подобри цялостно здравословното й състояние.